Унгария за пореден път доказа, че е суверенна страна. Правителството на Виктор Орбан отказа да допусне военни контингенти на натовски държави на своя територия във връзка с украинската криза. На 1 февруари, вторник, Виктор Орбан планира работна визита в Москва. Темите – ускорено довършване на двата реактора на АЕЦ Пакш и допълнителни количества руски газ за Унгария. В четвъртък западните медии разпространиха съобщение, че НАТО обмисля създаването на нови бойни части от по 1000 души в Румъния, България, Унгария и Словакия. Те ще бъдат подобни на тези, които вече се намират в Балтийските страни и Полша, отбеляза британският канал Sky News, цитирайки военните стратези на Алианса. В отговор Будапешто обяви, че подобно предложение е неуместно. Унгария разполага с достатъчно национални въоръжени сили, поради което разполагането на допълнителни части на НАТО на нейна територия не е препоръчително, заяви в петък министърът на отбраната Тибор Бенкио в интервю за унгарското Инфорадио. Той подчерта, че Вашингтон води двустранните преговори с държавите, разположени в близост до руските граници, за разполагане на натовски контингенти на тяхна територия. В настоящата ситуация няма нужда да се разчита на чужди въоръжени сили, тъй като Унгария разполага с достатъчен потенциал, каза министър Бенкио и допълни, че страната му ще се придържа към тази стратегия и занапред. И това още не е най-лошата новина за Вашингтон. Във вторник на 1 февруари унгарският министър-председател Виктор Орбан има планирана визита в Москва. Той ще иска от Путин допълнителни количества руски газ за Унгария, съобщи Свободна Европа от 28 януари. Другата тема ще бъде изграждането на завод за производство на ваксината Спутник в Унгария с руски инвестиции. Според официалната информация, най-важният въпрос, който гостът ще обсъжда с руския президент, е ускоряването на строежа на двата атомни реактора на АЕЦ Пакш. Изграждането им се забави с 5 години единствено заради политическия натиск върху Будапеща да прекрати този проект. Но за разлика от българските есмени, които по нареждане на Хилари Клинтон ликвидираха проекта АЕЦ Белене, унгарското правителство издържа изпита по суверенитет и национална независимост. 2000-ка от ново поколение се изграждат от Атомстройекспорт, като цялото финансиране се поема от унгарската държава, която става единствен собственик на мощностите.